Здравейте, аз съм Стефан и сега ще ви разкажа за нашия документален филм Радио Африка. Това е документален филм, посветен на африканската музика и цяла българска продукция, която е инициирана и работена от мен и моя приятел и съмишленик Давид Вълков. Започнахме този филм, защото сега е момента той да бъде създаден. Сега е момент, в който България се отваря за световната култура. Идват много африкански изпълнители в България. Има сцена вече за това нещо. Има български артисти, които се занимават с музика, с танци. И затова решихме, че сега е момента да бъде създаден този филм, посветен на африканската музика и в чест на африканската култура. Филма не искаме да бъде по-интересен, по-различен, това да бъде различният документален филм. И то наистина ще бъде така, защото това е първият български филм, посветен на африканската музика, първият български филм, в който участват актуални африкански музиканти, които споделят своите визии за тази музика, както и български артисти, които също се занимават в тази сфера. Това е филм, който е в движение, това е филм, който има амбицията да покаже традициите от миналото, свързани с тази музика, реалността на съвремието и визиите за бъдещето. Както всяка една продукция в днешно време, тя изисква доста време, доста усилия, както и доста финансов ресурс. Филмът в момента продължава да се снима, продължаваме да работим по него, но имаме нужда от подкрепа, за да може да го завършим, за да може след това да го промотираме. Искаме да направим възможно по-добра продукция, която да отговаря на потенциала на филма. И искаме този филм да може да бъде гледан от възможно повече хора в цялата страна и както и извън България. Така че ще ви бъде много благодарни, ако подкрепите нашия проект, защото ние мислим, че той ще има доста сериозна културна тежест за нашето общество и за нашата музика и за българската култура.